Здравейте, аз съм Вайланс и в днешното видео ще ви покажа как да рендървате вашите видеота с Adobe Premiere Pro. Ето е и самата програма Adobe Premiere. Тук ми се промени color схема на Windows, но няма проблеми. Та, ето как изглежда, що горе програмата. Давате New Project тук. Няма значение как ще го именувате. И тук избирате HDV, откъде език оставите като хората. Дори да сте създали преди това такъв project, просто го оверрайтвате. И тук от HDV избирате HDV 720p 30 и давате ОК. Така, ето как изглежда де факто самият плеер. Самата програма. Отново имаме 3 така превю, тук мисля, че беше тримъра и така нататък. И за добавите неща натискате Ctrl и Y, Ctrl и I. Сега ще отида в C да добавя някакво видео просто. Рандом. Или, примерно ще е това Battlefield клипче. Така, ето както виждате, тук се появи. Цъкам десен бутон Insert и вече ми е в плейлиста. Тези странни звуци са от самото видео, даже от тук мога да си го плейна. Ето. Това е един мой фейл от Battlefield 3 бетата. И така нататък. И когато сте готови с вашият edit, цъкате Ctrl и сега ще направо файл, експорт, медиа или Ctrl и M. Изчакате докато зареди менюто, което не знам защо се бави толкова. Хайде де. Фастар. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Фейл. Все пак се получи номерът. Та, тук се едитвате, нали, кое както искате. Аз съм си направил пресет, който е YouTube HQ. Има и други, както виждате. Експорт видео, така. Трябва да бърне като е най-вече само е тези двата филтъра, видеофилтърите. Избирате се на каква резолюция. Очевидно аз съм избрал стандартно HD качество. Фреймрейт, си избирате точния фреймрейт на вашето видео. В случая аз записвам видеото на 2997 и затова съм избрал този фрейм. Тук на Field Order трябва да е None. Aspect Ratio 16:9 widescreen. Profil Main. И Level тук съм го сложил на 3,2. Така, само да ви кажа, че тези сетингове не са лично мои, набара ги аз от YouTube и затова реших да ги споделя и с вас при ваше желание. Вие пожелахте, така че ето ги и тях. За bitrate сетинговете слагам VBR 2+, target bitrate 15, максимум bitrate 20. Advanced settings, така нататък, не ви трябва. Аудио. Кодека е AAC. Output каналите е стерео. И тук частотата е 48 кГц, максимална. Audio quality high, естествено. И за bitrate settings слагате отново 320 максималните. И общо взето това е. И да не забравяйте, когато рендървате видео, цъкате ето тук тази отметка на Use Maximum Render Quality. И след това давате Export и като цяло сте готови с вашето видео. Малко дълги, смисъл големи видеота стават с програмата, но определено както виждате качеството се заслужава. И затова ви предлагам тази игра.
тази програма. Мисля, че всички знаем откъде може да изтеглите. Не искам да споменавам точно сайт, тъй като да държим този канал далече от всякакви реклами на сайтове и така нататък, освен моят блог. И това беше от мен Вайланс, надявам се видеото да ви е харесало и да ви е помогнало. Чао, чао!